Последно бях на язовир Арбовия преди повече от 10 години. Нямам търпение да отида след толкова много време и да си припомня пак хубавите емоции. Сектора, на който съм и на който разпънах моя багаж е номер 7. Тук ще съм 4 дена. Имам предварителна информация, че се лови на един маркер, който е в водата на около 100 метра. Само че понеже забелязвам, че другите сектори ловят на него и ще смена малко тактиката, като си играх с маркера моя и си намерих едно хубаво местенце, където е доста чисто и е доста вдясно от този маркер, някъде на 30-40 метра дясно от него, точно на 80 метра от брега. Там ще разположа храната. Ще лова с 2 въдици вътре в петното и една въдица, която е третата в случая, ще търся рибата по край стената, плътно в стената, като ще хода пеша и ще захранвам отгоре върху нея. За този излет храната, която съм си подготвил, по-голямото количество от нея се състои от скуити стробари, рибни топчета със сладък аромат на тебайц, като съм си ги приготвил 2 дена предварително и съм ги залял с атрактора на Red Storm, като съм си нарязал и на половинки част от тях и около 2-3 кг имам Red Storm, малък размер, защото водата вече е по-студена, топчетата отделят и работят по-бавно, така че мисля, че по-малкият размер ще ми донесе по-голям успех. Другото, което присъства в моята храна е варена царевица, тигрови фъстъци варени, коноп и рибна пелет 11 мм тебайц. Всичкото това ще го комбинирам, като както пак се повтарям, по-голямата част от храната е скуити стробари. Надявам се точно тези топчета да ми донесат успех на този водоем. Вкарах си основната храна на основното петно на тези двете въдици, които са горе-долу на... не горе-долу, ами са на 80 метра от брега. Сега ще отида и ще вкарам храната от стената, ще отида пеша. Пуснал съм си маркера, изкарал съм го. Ще нахрана на него. Там ще бъде една въдица, която ще я държа на около 2-3 метра от стената, на 1,5 метра дълбочина. Като сега ще нахрана хубаво първоначално. Всичко съм си клипсирал, всичко ще си измера, вада го маркера, няма да седи там маркера във водата. Просто за първото хранене ще отида, за да се ориентирам за местото. Ето го маркера. Точно на 5 метра от брега горе-долу. Всъщност не са 2-3, а са 5. Като ще нахрана пред него, а въдицата, която ще фърлям, ще бъде точно където е той, за да може тя да посреща риби. Просто става перфектно. Много обичам такъв тип риболов. Една лопатка разфърлях малко по-напред да направи пътечка, другите са точно зад маркера. Като пак повтарям, въдицата ще я вкарам пред него. Фактически една идея по-далече от стената. Основната храна съм си я вкарал на основното петно, 80 метра от брега, и сега е време да фърля въдиците. И първата риба вече е факт. 16,800 люспак на Red Storm снежен човек от петното. 3 часа след като вкарах храната. Първата вечер тихо настъпва. Доволен съм и съм спокоен, че ми влезна риба на петното и тактиката ми проработи. Надявам се вечерта да ми донесе още красиви риби и да се получи един успешен риболов.
едно малко шаранче, което ми удари на стената на единичната въдица на Red Storm Dumbbell. 11 вечерта е. Сега го откачам и го пускам директно. Преди малко ми удари едно шаранче, сега ми удра пак същата въдица, която е на стената. И първата вечер отмина, като беше една безсънна вечер. Имах 7 удара, успях да фана и 7 риби, като 6 от рибите ми удариха на въдицата, която е на стената, където храна отгоре, хода пеша, като бяха малки риби, и един амур, който сега сутринта ми взе 13 кг, и сега след малко ще ви го покажа. Това е амура, който ми удари рано сутринта. Удари пак на Red Storm снежен човек. Сега ще ви го покажа. Преди малко префърлих въдиците и последва удар от петното. Пак на Red Storm снежен човек. Рибка около 7-8 кг. И сега ще го пускаме. Няма да се снимам с него, да не го тормозиме. Ще снимаме по-капитални риби. То си го пускаме директно. Много хубав удар направи. Въдицата, която е на стената на поп-ъп, съм я фърлил. Тръгвай тази въдица. Извадих едно шаранче и сега тръгна и другата въдица. Тази, която ми тук от петното.
виждате, и удари. Тък му фърлих въдиците и удари. Даже натам не съм сложил обтегача, рибата развива. Не. Ще пуснем аванс, защото ще стане авария, ако тръгне и тази. Сложих две легнали Red Storm-чета 14 мм. Цял ден беше на лафтър, на лафтъра нямах удар. Прекрасна риба. Тък му префърлих въдицата и за тази хубава риба. Много хубав и здрав люспак. Удари на легнала стръв, две легнали топчета Red Storm. До момента рибите предпочитат легналата стръв. Върта и лафтери и поп-ъпи, по-слабо взима на тях. Като цяло и на лафтерите на поп-ъпите взимат по-малки риби. Всичките читави риби до момента са на легнала стръв. В 7 часа е. Нямам нито една въдица във водата. Постоянно ми кълве. Просто ще ви показвам по-хубавите риби. Удари тази към 12 кг. Много красив дълъг люспак. Кълве на легнала стръв. Сега ще ви го покажа. Дълъг и много красив, доста се бори. Сега е време да го пуснем и да префърва трите въдици. Тоест не да ги префърля, да ги фърля, защото те са отвън. Измина и втората вечер от риболова. Ту беше доста силна. Фанах около 7-8 риби. Още един амур. Амура го пуснах директно. Другите риби също запазил съм най-хубавата риба от вечерта. И сега ще ви я покажа. 17 кг люспак. Направи ми пауза около 5-6 часа без удар, понеже цяла вечер имах удари. И от сутринта, сега някъде към 1 часа след обед, ето че пак влезнаха. Тази ми взе пак централно от петното. Държи се на хубава риба.
тук са доста бърбани рибите. Това е рибата, която извадихме. Около 9-10 кг е. Хубаво луспаче, което доста се бори и ми направи кеф. С въдицата, която лова на стената, тази търсачка, където хода пеша и храна върху нея, тази вечер ще предприема малко по-различна тактика. До момента ми влизат риби на нея, обаче ми влизат само малки риби. Всичките читави риби ми излезнаха от петното. Затова ще пробвам да направя голяма PVA турба 35 мм, която ще напълня с T-Bites Red Storm пелети и ще сложа един Lafter Red Storm жълто-кафяв, двуцветните, и ще хвърля една идея малко по-далече от стената, където е по-дълбоко и където не храня. Да видим дали ще може да ми излезне някоя по-голяма риба на тази въдица тази вечер. Тактиката, която си изградих по време на риболова относно храненето и захранването, е, че храна 2 пъти на ден. Храна сутрин рано един път и след това храна при вечер. И сега ще вкарам сутрешната порция храна. Както споменах, храна 2 пъти на ден, като сутринта храна с една идея повече, при вечер малко по-малко и така през целия ден и цялата вечер си имам храна на петното. Ягодката ми свършила. Red Storm. И малко ми е останало малко с тигровия фъстък. Като цяло това представлява моята храна. Като първите дни вкарах голямото количество ягода и октопод. Това ми беше в основата на храната и на петното. Тактиката ми сработи да избягам 30 на метра от маркера, където е в лявата част на сектора, и на по-къса дистанция, за да ми е по-приятно да лова, по-лесно да си вкарвам всичко концентрирано, и това даде резултат. Сега е време да вкарам храната и да очакваме прекрасните риби на язовир Арбовия.
Сега ще ви покажа една уникално красива рибка. Не е с внушителни размери, но е много красива. Погледнете каква красота. Това ще стане уникален шаран, когато стане над 15-20 кг. Ето, че времето се развали и веднага последва удар. Точно стана това, което си мислих. Вкарах храната, малко поваля, развали се времето и веднага свали рибите долу и последва удар. Хубав люс, пак видях го, успях да го видя. Голям е. Много борбен. Тук като цяло са много борбени рибите. Впечатлен съм как натискат, как се борят. И по-малките, и по-големите правят страшен кеф. Голяма риба е това. Много голяма риба. Кепа. Уникална риба. Уникален. Може би е над 20 кг. Ето за тези риби сме тук. Ето тук си правих за ядене и рибата удари. Рибата е много голяма. Сега ще го премера. Мисля, че около 20 кг. Първо си слагаме кантара. Така. Кило и 200. Тарирам.
Сега ще бъде момента на истината. Да видим дали успях да мина 20 кг бариера. Взимам телефона, за да запечатам момента. Да, 21 кг. Успях да мина 20 кг бариера. Успях да мина 20 кг бариера. 21,300. Уникална риба. Люспак. Много борбен, много хубав. Сега ще ви го покажа. Брутална риба. Уникален. Вкарвам последната храна, която имам. Достана ми малко топчета с варена царевица. Това е всичко приключих. Това е последната вечер. Утре си тръгваме. Вали дъжд в момента. Успях да хвана 20-ка, вече сте я видяли. След това имах още един удар, който се откачи. Просто бях сигурен, че рибите в това време ще слезнат да се хранят. Вали в момента дъжд, но съм длъжен да вкарам храната, защото предполагам, че тази вечер ще е доста активен риболова. От няколко месеца тестваме един нов продукт, който мисля, че в нашата гама топчета ни липсва, и това е Hard Hook Bite. Искахме да направим такава стръв, която да може да издържа около 24 часа за хора, които не обичат често да си презареждат въдиците или ловят в условия, в които изисква по-рядко презареждане, за нощен риболов. Като сме гледали така да се направи, да може горния слой да умеква, за да може да работи, да не е напълно затворено, но отвътре да седи твърдо, да не му влияят толкова много дребните рибки, които усмукват нашата стръв. Ето, както се вижда, това тук в момента е топче на около 12 часа. Горният слой е много леко умекнал, но вътре седи твърдо и отделя и работи. Тук на този риболов го тествам, фанах някоя друга риба, предстоят му още тестове и от новия сезон ще бъде пуснат. Това е нещо, което ни липсва наистина в гамата и съм сигурен, че ще дава резултати. Hard Hook Bite. Монтажите, които използвам този риболов, са два типа, основно с тях лова, болбек и класически на White Gape кука, като болбека го правя на кръвшанк и лова с него на легнала стръв. Класик монтажа лова с него на снежен човек, на White Gape кука, него съм го показал в наши предишни видеа. Няма, просто е мазало. Днеска е брутално мазало. Дир вода съм. Удар след удар.
просто е удар след удар. Петното работи, точно това си предполагах, че ще стане, като се развали времето. Ще слезнат рибите да се хранят. 14 кг люспак. Сега ще ви го покажа. Ето, че отново префърлих въдиците и тръгна пак въдицата, която е в петното. Два легнали рестормчета, много красива и дълга риба. И последната сутрин удар. Отново. Малко шаранче. Директно го пускаме това шаранче. Почка на антибиотик. И сега ще ви покажа рибата от сутринта, която съм я прибрал за малко. Просто за да я снимам. Тя е с тегло 16 кг и половина. Излета за мен приключва повече от успешно. Успях да си направя кефа и да изпълня целта си, като успях да хвана риба над 20 кг. Благодаря на всички, които гледат видеята ни. Може да ни подкрепите, като се абонирате за канала.